Здравейте всички потребители, аз съм Shadow от MBG. Тук този път ще направим една нова поредица на Майнкрафт. Така. Сега това ще е първи епизод. Тук сме открили две овци и една кокошка. Чакайте да намаля малко звука. Така, перфектно. Сега съберем дърво. Онази другата поредица с моите приятели още не съм я изтрил, така че може да снимам и на нея. Но май няма да ви... ще е по-скучно, като не сме снимали от началото. Добре. Да, ще снимам клип как играем тримата, защото играхме преди само двамата. С моите приятели само двама играхме. Аз и Криси. Тоест... Аз трябва да снимам клипа, но не го качих. Не знам защо. Така. Аре бе. Ще пръсна просто. Омага! Много тъпо. Добре, 15 дърво, да вземем и ето това и това. Да, няма да правим къща за сега. Ще направим някаква есен. Сега ще видим какво ще се правим. И не знам дали бях казал, че като такова... как се нарича? Когато ми направите 50 абоната, когато стана 50 абоната, ще направя някакво парти видео. Не знам дали точно какво ще е. Не знам защо... не знам какво изобщо ще е това. Просто някакво парти за 50 абоната. А когато получат 10 000 партито, ще е 100 пъти по-готино. И, например, по-готино може да пускаме водни балони през тераста. Не, музика. Не, може верно. Вярно. Но не знам. Зависи. Ще видим. Кол. Такова да я спокол камък. Стоун. Банан. Сега трябва да намерим такова. И на всичко му забравих името мина. Това не е мина. Ето още овци, една шаш ми трябва. Боже, мога да говоря. Стори ми, че това е такова. О, супер, мина ли е това? Кажи ми. То ми изглежда на някакъв... Седно. Чао! Умираш. Но не във водата. Гадна си. И мога да ви науча как да правите водни балони. А балоните се купуват от Jumbo. Просто трябва да си купите тънки балони. И ще ви науча. Само трябва да получа 10 000 абоната, които аз само 2 имам. Така че... до 10 000 имам малко време. Ако искате по-бързо да ви покажа как се правят водни балони за тези, които не знаят, просто да ми се абонират по-бързо. И когато получа 50 000 абоната, просто наистина ще направя клип как да си направите водни балони. Ама не. Добре, да, точно така. Абонирайте се и ще направя такъв клип. Добре, аз тук обикалям 5 часа и нищо не виждам.
Също се абонирайте и за Shadow Fox. Не, позикам се. Пак се абонирайте, аз позикам да се абонират от мене. Добре, така, натам. Казах натам, бе! Омага, май няма пещери в този свят. Няма пещери, а само че ще да умра. За водните балони сега ще ви кажа откъде си купите. Тук ще ви казах. От Джамбо има една стаечка парти. Там какво пише? Парти нещо си. Парти рум, май така пише. Парти стая. И зайци. Какво ни даваха те? И такова. Оттам си купувате ни тънки балони. Просто питайте къде има тънки балони и просто ще ви ги дадат. Зайци не ми било и той. Няма къде бяга във водата, нали? Много мъдро. За един удар! О, мага! Ебати готиното ни дадат! С един удар ги убивам и ни дадат много готини неща. Ама май не ни хранят. Той колко път трябва да удара, бе? Мадрид. Мадрид. Реал Мадрид. Ама ти, които трябва да ги ударам по повече пъти, само екс. Перфект. Бащите за ека, ма не ми се убиват, че те са. Бураките. Ауч! Ау! Кактус. Сега ще те бутна да паднеш от петия етаж. Но и също да кажа, ако получа абонат от това, от Shadow Game, казвам, от Shadow Hex, ако получа абонат, ще го направя клипа. Той там трябва да ми се абонира един път и правя клипа за балоните. Водните балони. И ако Shadow Hex не знае, първо да ми се абонира и ще го направя клипа. Ако не, опа, батерията почти ми свърши. И нищо не намерихме. Добре хора, аз няма какво друго да снимам. Не. Да. Добре, в другия епизод пак ще се видим. И надявам се, път ви харесал, лайквайте, абонирайте се и довиждане.